Убавина, шо да ви кажа, я така треба, сите да сме трудолюбиви, за да имаме човек. Нема файда, чекай на тая врата работа да те запослат, чекай на другата не бива. Абе грабни количката и литни му, мале па и игра пустата, бре. И по фустане имаш чич. И това ти си изгледа чайов. Много си лична, мале. Това е Траянка наша. Траянка е прайси. Чуй се, ареса това си работа. Чайов. Готови пия. От коя аптека и купува? Луко. Луко много лековит. Луко и е много лековит. Пиперки цървени рече баварада да се ядат нон-стоп, за да не се заболи от рак. Тиквата няма много поддаве, оти някой може да ти я пукне от главата. И това е лековито, съдържи витамин С. Друго нещо, има много. Оците треви, да, да носа трябва да го ядеш, да не го даваш козите, а го пасат. Пиперчите, къце лук и турефовни. Лутеница направи. Витамини, с витамините те побива, клямка жвакаш. Ти е по-арно. Семки, да, и они са убави за прочистуваат цревата. Добро е. Имаш оците ствари, оците работи си снабдила. Шо е това? Не го гледам, много си го намръчкала, шо е? Шаргарепале! Това, че го будиш и очите мислят, че ти оздравят. Така кажува за очите, да ви до много било арно. Ойде ли си? Ай, дале со здравие. Ала да ти е.